Там виждаш ли акулата долу? Отиди при динозаврите, ако можеш да застанеш до динозавъра. Да ти направим една фотография. Поглади го по главата. По главата, не, другия динозавър, този дето е добрия. Да. Браво. Значи ще ви посъветвам във Фейсбук да ги качвате после тези фотографии. Има конкурс там за отстъпки после на 3D подовите. Да.